И здравейте на всички! Днес ще играем на Fortnite Battle Royale. Абонира се за каналска банка, за получаване на всеки път кача ново видео. Та. За първ път виждаме това оръжие в Fortnite изобщо, защото то е някакво ново сега. Имало го и преди, но сега е друго, защото по принцип отскоро не е имало такива оръжия. Това май е от OG-то Fortnite, стари оръжия, нали? Та иначе, тези ръкавици ще ги заменя за това. Тъй, защото между другото тези ръкавици доста помагат. Тъй, имаме хубава помпа, която ще заменим и така. Това... Добре. Той става за наблизко. Той пак за наблизко. Той пак за наблизко. Приемам 3 предмета за наблизко, някой ще трябва махна. Добре, ще махна ето това. И ще сложа и това така. И ще стане нещо такова. Значи така. Това пак ми е за наблизко. Но... То не се брънал като оръжие, а по-скоро като ръкавици само. Така, харпун няма да ми трябва. Някъде тук наблизко, не помня, имаше нещо като хората, което ме кефеше. Само да ето как ще кажа. Ма той бавно зарежда, смисъл, аз като го натисна жертвата ми вече е избягала. Ма майната ме бяра и като за вас тук нищо, че предния път направих Battle Royale, нали, Виктор Реал и си спечелих безплатна горонка, ама карай, нали. А тук за ревюто. Така, значи. Той мога ми потря. Елате при мен да са мерите с мен. Гледайте ми как ми изпъква газа. Айде бе. Ай сега бегаме от тук, защото от зоната му идва. Тъй, чай, тук амобокс ли видях? Не. Тъй. Патронки. Точно 100 патрона за тако си имам. За картечницата. Поне аз те ще я викам. Ви как и викате на това оръжие? Аз му викам картечница. Нитро? Не. Какойто е. Жалко. Той ще го заменя с ето е. Защото повече ма кефи като оръжие. Той какво е там? Big Shield. Добре. Сега са бегам от тука. По пътя, защото не мога да разбил, но явно. Там сети нещо. Какойто и сега. Защото аз отдавна не съм играл в Fortnite. Обърна ми се колата. Че обърках че обърках контрол с Shift. Нали с Shift се бяга. Ачка. Раз, два, три. Прескочих го. Гати. Къде ето и сега? Къде отива на черта? Аз тук минах цялата карта с една шиба на кола. Бате. Пас. Омага хора, бате пас на псула. Бате пас на псула. По нищо ли? Как се движа във въздуха? Човек. Айде ще го убивам с картечницата. Аре бе, умирай! Така. Що с нома беше ядосъл? Той няма нужда да се зарежда, така ли? Да се презарежда. То директно рев по рев. Чайте сега. Между другото, това е страшен бот, бате. В смисъл, по-гледни го съм. Нямаш никакви оръжия, имаш само едно-две оръжия. Нямаш дори минита или въобще някакъв шилд или хил. Не помня как се казваше. Така че, много беше беден инвентар, бате. Това не ми прилича нищо, така че бих му дал на този най-много 3 от 10. Ще дам мнението си. Тоест, ще казвам какво мисля за... тук има нещо.
На горния етаж? Не ми се ходи чак до там. Или ще отида, аре. Ма какво ето и тука? Чай, аз поминавам нещо, ама не знам какво. Ръкавици има. Ема аз имам... Отивам при той. Чувам някой да троши нещо. Сега въпросът ми е как трябва да се кача... ето. Къде им е боса? Или това беше боса? Още един бот случайно? Тук ще е. Май нагоре. Че, ще минем отсам. Аз не успях да разбира за критичните какви патрони ми трябват. Къде е боса, бе? Чувам стъпки. Трябва да чакна само. Тук е някъде ще да е бот. Той май на тавана на той помещение или кой? Тук има нещо. Това ли е бота? Айде, убихме я. Медальонче, идвай. Хиламе са. То оръжие го вземам и го заменям за той. Аз по-добре сега събегам, защото има лоши звуци, които нещо не ми харесват. Сега на къде съм? Нямам медкит, какво ще правя, няма значение. Ето, да отключваме това. Ма колко бързо го убих бота. Боса да е, не бота. Ето буквално си е ботки, така че... той да не? Някаква кръв? 4. Той има лощина. То ми дига кръвта. Окей. Бата, останах на 79 кръв. Как така? Че ма боли пръста, нещо ми стана. Наблизко имало човек, което е хубаво. Добре, наблизко се бият. Ето, така мога да ги видя. Той се насочи официално към мен. И почна да бяга. Що да не ма помисли за боса, бе? Леле, къв спринт му ударих. Той сега е мъртъв. Оле, то ще има... ей, ти мене ли, бе? То се е мъртъв официално. И той имаше крътечница, между другото. Щеш да ма би с ръкавицата, обаче го убих на момента. Са патронки. 413 лутафа. Така. Значи, той ме е за наблизко, той ме е за надалеч. И той може да се каже, че ми някъде е за надалеч, не знам какво се случва, няма значение. Много наблизко се бият, горе се бият, така че аз ще отида. Не май бе, аз отивам горе. Снайпер, сменям го за той. И нека ходя. Бот му се наема. Тъпа бота или ще ме издаде, не знам. Seriously, бота ще ме издаде ли, хора? Пишете в коментарите. Човек. Супер. Грамнах го. Що ми се стори първоначално, че имаше такова в него? Кой ма стреля, бе? Чай, че ма стрелят с такос.
Оле, че си взема това? Ох, някой ми взе колата. Чекайте хора, че някой ми взе колата. Абе, я да ми връщаш колата. Чули бе, ей? Така. Свирка му на бота, ама той май не ме чува. Ето ли хора, аз ще се махам от тук, защото ме става страх вече. Те се оказаха по-добри, отколкото си мислех. Сега, не трябва да си го признавам, честно казано, ама... Като са по-добри от мен, какво да направя, бате? Ай, качвай се, бате, много се бавиш. Поне с хубаво оръжие, в смисъл, не е с някакво с помпа само. Той ще се качва ли? Чай, че аз забравя, че той не мога да се качва от тая кола. Което е тъпо, ама... Какво се прави? Живота е тъп понякога. И малко скучен. Така, нитро. Мисля, че ако успея... Тъй. Нещо по-хубаво тук. Добре. За помпа, добре. Един бигшут. Къде ще има още? Не, няма. Добре. Вземе си един медкит. Те са два. Или това. Кое да си взема, хора? Добре, това вземаме естествено. Качи са. Той ще стреля по тях, супер. Те обръщаме. Май, че спринта е добре, смисъл по-бърз е. Успях да не вляза в той. Обаче сега на къде да карам и къде да отида, за да... Схвах ти. Откъде е излязъл от тук? Как да е излязъл от тук? Тук има улички, аз забравих. Тъй сега сме тук нагоре. Все едно се чудя на кое село отивам. Също чувство. Тъй идваме тук в това кралство. Дали ще има сега тук такова се чуда? Бос. Надявам се да има. Сетих се къде му има бос. Само да погледна мапа. Частта с боса е закрита. Не, може да не, чай. Да, закрита е официално. Някой има стреляши мене, ама кой? И колата ми е в добро положение, нали? Тя ще ги снайп. Тя ще ги снайпна просто. Олеле! Не разбрах на къде отидоха. Качвай се, работа, че ме изнерваш вече. Така. Къде отидоха тея? Май отидоха насам, не знам, пистинг го казвам. Ето ги! Не, това е сам човек. То ще ме изнерва ли сега? Видя ли? Мисля, че съм добре, защото не ми наби нито един. Така, той да го... Тая кола се е заклещила, се е бъгнала. Какво е тук долу, бе? Оле-ле! Това го вземам. Чай, ще трябва да махна той.
И някой ги стреляше отсам. Ма кой и къде? Един бог знае. Тъй, нека видим дали имаха нещо яко тук. Добре, аз още не съм нуждал от никакви хилове за щастие. Снайпера още съм го използвал, но както виждате го използвам умело. И вече да, добър съм си. Ко да ви кажа, смисъл, аз просто така съм си роден. Тая кола трябва да я ремонтирам по някакъв начин. Ай, качвай се, ебълте, много ма бавиш. Ай, ти ще се качиш ли днеска? И аз са беги тоя. Оле, как ма блокира, ей, че ме изнервя. Ма съм само на 400 кръв, което е супер малкото. Ма чай малко, аз отивам срещу зоната. Много съм просто. Ама яко е, защото като видят, че съм с колата на боса и всички бягат, защото си мислят или че съм боса, или че съм някакъв супер добрия. Ма как отидох сам, убих боса, без никой от неговите ботки да ме напада. Само един ма нападна, ама той дори не успя да ме види къде съм. Това мога го снайпна. О, не. Не, аз просто карам към него и не ме интересува какво се случва. Зоната е... Аз ще се бегам от тук. Убиха ми бота, официално трябва да бягам. Накъде бягам и аз не знам. Само 4 човека сме останали! Какво? Хора, очаквайте Виктор Роял, просто очаквайте Виктор Роял. Какво? Оле, на 4-то място. Не, човек. Смятайте, че ме убиха на 4-то място, защото се занимавах с бота. Иначе с боса, иначе не щях да го убия. Ако ви харесва този видеоклип, дайте мощен лайк, абонирайте се за канала с камбака, за да всеки път, като ново видео и довиждане.